Най-дълго изучаваното селище Емпорион Пистирус успешно приключи археологическия си сезон. Тази година археолозите са се натъкнали на редица интересни открития, сред които са 13 сребърни и бронзови монети. Най-старата от тях е на един от първите царе на Одриското царство. Тази година поради естеството на финансирането имахме възможност да работим почти в рамките на 2 месеца, което ни даде възможност да проучим сериозен участък от крепостната стена. Открихме няколко съоръжения, които категорично вече ни позволяват да разкажем по-подробно историята на обитаването в тази част на града. В хронологичен ред, от най-ново време към самото възникване, за първи път успяхме да регистрираме следи от самото разрушаване. Част от крепостната стена е била нарушена при мелиоративни дейности в края на 20 век, свързани с запълването на едно тере зад нас. Проучването ни даде възможност да чрез нумизматичния материал да съставим добра представа за обитаването на обекта, като започнем още от края на 5 век. Имаме монета на един от първите царе на Одриското царство, на Меток, който управлява между 407 и 386 година преди Христа. Това е една от малкото сребърни монети на този владетел, открити до момента. Имаме 4 монети на последващи владетели, Маток I, Терес II, който те управляват в първата четвърт на 4 век. Тогава очевидно този център е под опеката на Одриското царство. Имаме много важни 2 монети, едната сребърна, другата бронзова. Бронзовата е на Александър Велики, много малък номинал. Тя беше открита върху речната настилка, която споменах по-рано, и всъщност служи като време, преди което крепостната стена е построена. И имаме една сребърна монета, която е от тракийски херсонес, най-вероятно отсичена в град Кардия. Част от проучванията вече няколко години е и младият учен камбан Стела Николова. Сега се занимавам с анализа на животинските останки, т.е. най-общо казано правя списъци с какви животни са били отглеждани на обекта, имаме ли данни за различни породи от селскостопански и домашни животни и по какъв начин техните останки са били използвани в обекта. За първ път е всъщност на този обект се прави толкова мащабен анализ върху този тип останки, които с нашите проучвания от последните 3 години се оказа, че са един от най-масовите материали. Разкопките край Пистирус са дали много данни за култовите практики в Пистирус. Разкрити са цели или фрагментирани глинени олтари с различна форма и украса, както и много други предмети.